Здравейте на всички, аз съм Павлина, а това е моето каре. За какво е днешния видеоклип? Аз сетих се. Днешният видеоклип е за онези книжни джунджурии, които се изкуших да си купя от Тему. Не се въздържах. Някои от тях са изключително полезни, някои от тях може човек да каже, че са излишни, но преценила съм за себе си, че съм ги искала и съм си ги купила, защото заслужавам да се поглезе от време на време и аз. Окей? Така че да започнем. Първото, което си закупих, от доста време го гледах в профила на Деси от Nightway Books и по-точно в историите, които тя споделя. Ако не сте абонирани за профила й, бъркате, страшно много бъркате, по мое мнение. Това, което ми беше направило впечатление при нея напоследък, беше лепящите си листчета, които използва, за да маркирам в книгите, които са много тънки. И в крайна сметка ги намерих в Тему и са страхотни. Най-хубавото е, че има толкова много цветови опции. И за да съм напълно честна, хора, не знам дали скоро ще ги свърша. Толкова са много, нямам си и представа кога ще ги изчерпя. Следващото, което взех, е този стъклен буркан, който може би вече сте виждали в някои от историите ми. По принцип той идваше с дървено капаче, обаче го загубих. И си нямам и представа къде съм го сложила. Знам, че е тук някъде вкъщи, просто наистина не знам къде. И реших, окей, ще поръчам от пластмасовите силиконовите капаци. Следващото, което си взех, са два книгоразделителя. Този ще оставя снимка тук, защото отразява всичко зад камерата. И честно не искам да ви показвам в момента какво става там. В момента гримовите ми и козметиката ми са в процес на пренареждане. Но другият, който си закупих, беше този прекрасен сладък крокодил. Много е сладък, просто използвам го непрекъснато. Ама наистина непрекъснато. Това е може би най-сладката покупка от Тему, за мен лично. Малко убийци на книжна тематика, които са доста детински, наистина, няма да отричам, но какво толкова? Най-много обичах да ги нося, и още обичам предпочитам да ги нося лятото. Още един джифт убийци, този път обаче по-розови. Пак с книжки. Ще ги сложа в някой друг видеоклип. Какво друго си взех от Тему книжно? Да! Много стикери на книжна тематика. Една част от тях използвам в органайзера си. Една част от тях лепя на тази стъклена чаша, която ви показах преди малко. И една част използвам, за да крася кълъфа на моята Clara 2E. Това е електронният ми четец от Kobo. Малко излишна покупка, но не се издържах. Видях я и веднага си помислих, че някое горско същество от някоя фентази поредица би го сложило. Единственият проблем е, че моята глава е малко-малка, което е шанта. Защото аз имам доста мисли. Не знам, ако щях да забравя, но си взех и тази стойка за книги, или електронен четец, или телефон дори, ако искате. Между другото я използвах съвсем наскоро, за да копирам на нея телефона си. Наскоро го изпробвахме обаче за четанката на племеничката ми. Или беше някакво помагало, едно от двете, но беше в размер А4. И също стоеше доста добре. Аз се притеснявах, че ще падне, но беше доста добре. Така че и това беше хубава покупка, не за мен. Май е само това. Аз си мисля, че ще имам повече. И това беше целият видеоклип за днес. С Кари ви пожелаваме приятно четене и с вас ще се видим в следващия видеоклип.